И така, сега в Google Flights, и тъй като вече знаете датите си, но не и дестинацията, ще въведем вашето летище на заминаване. Да кажем, че нашият град на тръгване е Детройт. Ще оставим полето за дестинация празно, след което ще изберем датите, на които искаме да пътуваме. Да предположим, че искаме да пътуваме от 14 декември до 21 декември. Кликнете върху Готово. Кликнете върху Търсене. Това, което ще се случи, е, че ще се покажат всички налични дестинации за тези дати с тръгване от Детройт. Така можете бързо да видите кои са най-евтините. Можете да излезете с мащаба и да разгледате целия свят, за да видите цените на различни места за тези дати. А ако искате да отидете до по-малки летища, можете да продължите да увеличавате мащаба, за да получите повече опции. Така че тук увеличавам и намалявам мащаба. След това, в горната част на екрана, можете да добавите цял куп филтри, за да намерите точно това, което търсите, още по-бързо. Ето всички различни филтри. Можете да изберете броя на прекачванията, които желаете. Можете да видите, че можете да изберете определени авиокомпании. Ако желаете, можете да зададете часовете, в които искате да пътувате, както и продължителността на полета. Така че, ако искате много кратък полет, можете да настроите продължителността на ниска стойност. Ако продължителността не ви интересува, можете да изберете всякаква продължителност. Броят на прекачванията също може да се променя тук. Ако имате ограничен бюджет, можете също така да зададете вашата цена. Така че, да кажем, че тръгвате от Детройт и имате само $500, можете да зададете лимита на $500 и ето всички възможности, които имате. Не е зле. Ако сте наистина гъвкави, можете също така да търсите от няколко летища едновременно. Така че, да кажем, че сте готови да тръгнете от Детройт или също така сте готови да тръгнете от Чикаго, което понякога е нашият случай, когато се прибираме в Колумбия. И така, мога да потърся, мога да въведа кода на Детройт, след това да сложа запетая. И сега той се добавя тук. И сега мога да потърся друго летище, Чикаго, нека добавим тези две. И така, можете да търсите от две летища едновременно и ще ви покаже всички различни цени. Оттам да кажем, че избирате да отидете до Лас Вегас, тогава кликвате върху Лас Вегас. След това можете да отидете тук и да кликнете върху Виж полетите. И оттам, ако искате да видите дали цената може да се покачи или да падне, можете да кликнете върху Следи цените, тук и да настроите имейл известия и ще бъдете уведомени, ако цената се покачи или спадне. Това е първия сценарий, при който сте гъвкави относно дестинацията, но не и относно датите. Сега вижте, нека сега разгледаме обратната ситуация. Знаете къде искате да отидете, но сте гъвкави с датите си. Да кажем, че тръгваме от Детройт, както преди малко. Детройт. Значи, ще тръгнем от Детройт, както преди малко. Искаме да отидем в Ямайка, например. Ямайка. И тъй като сме гъвкави с нашите дати, просто ще кликнем върху датата тук и това би трябвало да зареди всички различни дати. Сега можем да видим няколко различни дни едновременно. Цените за различните дни. Можете бързо да видите кои дни са най-евтини за пътуване. И така, като гледаме тези през декември, най-евтиният изглежда е 238. Ако отидем чак до януари, виждаме, че има още по-евтини. 223 тук, 207. Значи ще кликнем на 207. След това трябва да изберем датата на връщане и за да получим най-ниската цена тук, изглежда, че имаме няколко опции на 207. Така че, нека изберем 31, кликваме на готово. И тук, най-отгоре, ще видите най-евтиния полет, който току-що видяхте в месечния изглед. Това е наистина много лесен начин да видите кои са най-евтините дни за пътуване, но има още нещо, което искам да ви покажа, а именно как да намерите абсолютно най-евтините полети сред всички различни стратегии. Не забравяйте да харесате това видео, ако ви е харесало до сега, и нека преминем към последната стратегия. Последната стратегия е, ако имате пълна гъвкавост. Гъвкави сте с дълговете си, също така сте гъвкави и по отношение на дестинацията си. Просто искате да намерите най-евтината и най-страхотна възможна почивка. И ако това е, което искате да направите, нека започнем от начало. Нека се върнем на главната страница на Google полети. Google полети. От тук ще слезем надолу и ще кликнем върху картата тук. И веднъж, щом сме на картата, можем да се забавляваме с различните филтри. Така че единственият фактор, който знаем, е летището на заминаване. Тогава, да кажем, че това е... Продължаваме с Детройт. Искаме да тръгнем от Детройт. Искаме да видим най-евтините полети навсякъде, но сме гъвкави по отношение на датите. Така че тук няма нужда да посочваме дата. Така че той автоматично показва пътувания с продължителност една седмица през следващите 6 месеца.
Той ще ви покаже всички най-евтини полети за престои от една седмица през следващите 6 месеца, но можете също така да промените това малко и да кажете: искам да замина за 2 седмици или само за един уикенд или една седмица, но само през януари. Можете да си играете с датите по този начин, което ви дава още повече възможности за търсене. Можете да приложите всички същите филтри, както преди, да филтрирате по цена, да филтрирате според всички тези различни критерии. И не забравяйте, това не е само за Съединените щати. Можете да видите опции навсякъде по света и да изберете къде искате да отидете. Друго нещо е, че ако не искате да виждате целия свят, можете например да кажете: искам да тръгна от Детройт, но искам да отида в Южна Америка. Така че той ще търси само в Южна Америка за пътувания от една седмица през януари. И можете да го нагласите според вашите нужди. Това ви позволява да филтрирате сред много цени и да намерите както най-евтините дестинации, така и дати. Но има още един трик, с който можете да получите още по-ниски цени. Но преди да говоря за това, искам да подчертая, че Google Flights е само един от многото инструменти, които можете да използвате, за да намерите най-евтините възможни полети. Подготвям ново видео за всички най-добри инструменти, които можете да използвате, включително някои, за които повечето хора дори не знаят. Така че не забравяйте да се абонирате и да активирате камбанката за известия, ако искате да бъдете уведомени, когато това видео излезе. Много добре, нека преминем към последната част от пъзела. Както казах по-рано, Google Flights ви позволява много бързо да търсите различни дати, за да видите кои са най-евтините опции, но те не винаги намират най-ниските цени. За да намерите още по-евтини цени, нека ви покажа един пример, който вече съм открил. Например, нека видим, да кажем, че искаме да тръгнем от Бостън и да отидем до Берлин. Ние сме гъвкави с датите, така че ще разгледаме кои са най-евтините дати. Декември е скъп, разбира се, затова ще погледнем януари. Тук имаме един от 19 до 26 или не. Вижте това, от 20 до 24. Значи това са нашите дати. Посочено е $483 от 20 до 24. Сега, когато имаме датите, ще отидем на друг сайт, който се казва Momondo и ще въведем тези дати. Така че ще напишем Бостън. Искаме да отидем до Берлин. Кои бяха датите, които имахме от 20 до 24? Значи ще изберем от 20 до 24 януари търсене и причината е, че всичко това може да се направи и в Momondo, ако искате, но просто отнема много повече време да се зареди. И така, ако не знаете точните си дни и трябва да променяте, да търсите в различни дни, това наистина ще ви отнеме изключително много време. Но ако започнете с Google Flights, можете да го направите наистина бързо и затова все още зарежда. Сега тук имаме 469, а в Google Flights най-евтиният беше 483. Значи, направихме малка икономия, като използвахме Momondo. Обикновено бихте могли да намерите още по-големи спестявания, ако търсите билети в по-висок клас, като бизнес класа или първа класа. Но дори и в икономична класа понякога едно бързо търсене от минута като това може да ви спести 10, 20 или $30. Нека разгледаме тази оферта за момент. Когато направим това, изглежда, че се отваря директно и незабавно при самата авиокомпания, което честно казано в крайна сметка е наистина много добре. Понякога, когато използвате Momondo, той ще ви предложи цени от друг търсач на полети и обикновено, ако е възможно, е по-добре да купувате директно от авиокомпанията, отколкото чрез друг търсач на полети. Защото ако трябва да променяте полетите си, е малко по-сложно и по-ограничаващо да се занимавате с трета страна, отколкото директно с авиокомпанията. Така че, ако най-ниската цена е при трета страна, проверете директно при авиокомпанията, за да видите дали тя предлага същата тарифа на своя уебсайт. В противен случай трябва да решите дали си заслужава. Ако смятате, че ще имате нужда от гъвкави полети, по-добре е да резервирате директно през авиокомпанията. Ако сте сигурни, че ще пътувате и няма нищо, което да ви попречи, тогава можете да използвате сайт на трета страна и да спестите още повече пари. Приятели, това е само един от многото готини трикове, които искам да ви покажа. Ако този съвет ви е харесал, със сигурност ще обикнете и тези 10 малко познати начина да пътувате евтино. В тях има много неща, които повечето хора не знаят. Не забравяйте да им хвърлите едно око. Ако ви е харесало това видео, оставете ни един лайк и ще се видим в следващото. Чао!